Здравейте, аз съм Християния, специален педагог. Това е моята колежка Здравка, която е логопед. Здравейте! Днес ще засегнем една тема, доста наболяла напоследък, на която също искаме да обърнем специално внимание, за да се опитаме да бъдем оптимално полезни на родителите и техните деца. Става въпрос именно за нарушението дислексия. Какво е дислексията и какви аспекти обхваща тя? Дислексията е разстройство на ученето, което води до затруднено четене поради проблеми, свързани с идентифицирането на звуци на речта и научаването как те се отнасят до букви и думи. Основни причини за дислексията могат да бъдат свързани с наследственост, проблеми с слуховите и зрителните възприятия. Дислексията поражда неувереност при децата. Те не се справят с зададените им задачи, създават трудности през целия им живот и ограничават техните възможности. Тук обаче трябва да се отбележи, че тези деца по-често са със съхранен интелект и въпреки това, че учат с по-бавен темп, имат потенциалните възможности да усвоят и запаметят дадена информация, след което в по-късен етап могат да демонстрират или приложат усвоените знания. Наричана още увреждане при четене, дислексията засяга областите на мозъка, които обработват езика. Тя се забелязва от ранна детска възраст, когато едно дете за първи път се среща с буквичките. Децата с дислексия често проявяват две очевидни трудности, когато се срещат с непознат текст за прочит. Те изпитват затруднения да четат бързо, както и да възпроизвеждат всички думички правилно. На второ място, когато се сблъскват с напълно непознати за тях думи, те са силно затруднени при техния прочит, тъй като не могат да ги свържат с нищо познато. За да чуем чута реч, да прочетем написан текст или да напишем такъв, е необходимо правилно протичане на редица свързани помежду си процеси. Това са процесите на кодиране и декодиране на информация, както на слухово и зрително-сензорно възприятие на информация. При нарушено протичане на някои от тези процеси се наблюдават затруднения при прочитането, писането, възприемането и предаването на информация. Тези проблеми при разпознаването на думи се дължат на затруднението да се свързват графичен облик и звуци, да се декодира написаната информация. Възрастните с дислексия може да имат проблеми с четенето поради нефункционираща връзка между езиковите области на мозъка им. Най-често дислексията е съпроводена и от дискалкулия поради трудности с разпознаването на символните образи на числата, трудности в аритметичните действия, бъркане на знаците плюс и минус и други. При проблемите на фонологично ниво, децата не разпознават добре или бъркат един звук с друг, което създава трудност в по-нататъчното научаване на новата информация. При дисграфичните прояви, изписването пък на графични символи на някои числа или букви, много често те обединяват две букви в една или я пишат наобратно, бъркат една цифра с друга и така нататък. При дислексията се наблюдава понижено взаимодействие между горните темпорални региони в мозъка, които отговарят за фонетичното възприятие и левите долни челни области, за които е известно, че участват в по-сложната фонологична обработка. Дислексията не трябва да бъде свързана непременно с нарушение в интелекта. Дори до този момент да се смята, че тя не е личен проблем, може до някаква степен човек да бъде реабилитиран, най-вече ако се вземат мерки своевременно. В следващото видео ще ви покажем кои са основните симптоми на дислексията при деца в различната им възраст. А също така и как ние работим с тези нарушения, така че оптимално да подобрим възможностите им. Довиждане до следващия път!